Мария, обичаш ли шоколад? Да, и то много. И аз много обичам, но не за ядене, но за масаж. Благотворният ефект, който шоколадът оказва върху тялото, е неповторим, Мария. Шоколадотерапията, има и такова нещо, е доказано средство за борба с стреса, с много други неща, като преумора, изтощение и нервно напрежение. Вито, аз знам, че с него може и да се отслабва, ако ти това не го знаеш, но това как се случва, сега ще ни каже Димитрина Стоилова, която има студио за масажи. Здравейте, много ни е драго. Здравейте. Здравейте. Разкажете ни какво е по-различното на тази шоколадова терапия, която може да си приложим. Шокопроцедурите са познати от много години вече. Съответно, антицелулитната, за която всяка жена мечтае хем да похапва шоколад, хем да им правим антицелулитни процедури, всъщност да няма тази портокалова кожа, която е грозна в огледалото. Повечето мъже казват, ние нямаме целулит, защото е грозен. Истината е, че, както и в анонса вие казахте, шоколада, хормона на щастието, ендорфина, нали, всички това го знаем. Прекрасна е процедурата антицелулитна. Тя е с зелено кафе, шоколад и чай. А защо зелено кафе точно? Зеленото кафе е силен диуретик. В повечето случаи ние дамите знаеме, че когато сме попрекалили, независимо дали са празници или не, вечер пиеме чаша зелен чай или зелено кафе, съответно, защото си сутрин има този диуретичен ефект, който е да изхвърли токсините, съответно има отслабващ, антицелулитен и силно стягащ ефект. Сега обаче обяснете ми аз като мъж и като лаик, той е шоколад, сега на бучки ли, той нали е твърд, как го мажете по тялото, ако го разтопите няма ли да е топло, ако сам аз да ме изгорите, как става магията? Натуралните продукти съответно са цяла серия антицелулитни, които включват, имаме пилинг с шоколад и отново кафе, за да има абразивната частица. Даже направих справка, пътувайки насам на червени светофари, прегледах на телефона, че всъщност една от най-търсените рецепти за домашна употреба е точно как да си направим антицелулитен пилинг. И всъщност 20 грама разтопена водна баня и утайката от сутрешното ни кафе е прекрасен антицелулитен пилинг, който всяка една дама може да направи. А тук като разтопена водна баня, като казвате, за черен шоколад ли си говорим? Да, говорим за черен шоколад, натурален черен шоколад. Колко пъти трябва да се прилагаме такава терапия, за да видим наистина ефектите от нея? Чисто професионално в козметичната кабина е хубаво да се прави два пъти в седмицата. Но ние винаги при нас в СПА-центъра съответно правим при първа процедура безплатна диагностика. Виждаме проблемни зони, натрупване, вид на целулита и всичко всъщност е много строго индивидуално. За да се направи, да кажа, при някой може да две да са достатъчни, при други 10 терапии да не стигат. Но два пъти в седмицата е много добър вариант. Аз лично се майтапа с моите клиенти и им казвам, затворихме сезона да отслабнем за морето, сега горещо отваряме сезона, ще отслабна за нова година. Нали? Ние жените винаги сме на такива. Имаме си етапи. Да, етапи. Аз отново да попитам, хората не им ли е странно да дойдат при вас и да кажат, ами дойдох за една процедура с шоколад, терапия с шоколад, някак се свикнали сме да го използваме, като консумираме, да го ядем, не да си го мажем по тяло. Така е, но шокотерапията е позната и много често се иска, както от силния пол, така и при дамите. Съответно, много е подходяща при малките деца. Ние при нас правиме спа детски рождени дни и съответно това е процедурата, която се включва почти във всички пакети, защото е подходяща дори и за детската кожа. Сигурно е забавно, като видят децата намазани за шоколад. Маски, шоколадови маски за лице. Мога да кажа, преди години ваша колежка снимаме в студиото, демонстрирахме за 1 юни такава шокопроцедура и нейната дъщеричка се оказа модела. Аз мажа с шоколад, тя като точно като тазманийски, тя му се облизва и през цялото време в тази зона нямаше шоколад, защото той е подходящ дори и за орално, нали, за консумация, не е по никакъв начин вредно. Това също е много важно да го уточним, но освен жените и децата, както казвате, мъжете правят ли си такава терапия? Силният пол изключително много харесва от нашето спа меню шоколада, антистрес, масаж. Крайна сметка в забързаното ежедневие винаги казваме, че гърба ни има нужда от антистрес, масаж. И когато той е с шоколадово олио, това се харесва страшно много, защото работи хем да хидратира кожата, хем ендорфина, хормона на щастието и в същия момент имаме един хубав антистрес.
антистрес масаж. Просто шоколадовото е, продукта е с шоколадово олио. Сега качеството на масажа идва ли, така да кажа, от здравите ръце, защото сама казахте, мъжете искат да отидат някой да свали, да свали напрежението. Наистина един здрав масаж на гърба най-често. Колко е важно наистина как ще направим масажа? Добрият терапевт може да прецени, освен това ние по време на процедурите никога не губим контакта с клиента. Как се чувства, търсиме винаги неговият комфорт. Така че при някои клиенти искат малко по-силов масаж, нали, и там отиваме в спортно-лечебните, масаж с магнезий можем да предложим, масаж с лечебна поморийска луга. Наскоро правих едно интервю за на сайта на УНСС и всъщност там коментирахме точно, не може и зрело мъртво море да могат да го правят, а ние да не можем да си предложим услугата. В крайна сметка, Поморие е другата точка на света, която природата е дала благините ни на Менделеевата таблица и трябва да ги използваме като ресурс. Поморийската луга не е позната, а всъщност е изключително лечебна. Има ли някакви противопоказания при използването на такава терапия с шоколад? Не, общо взето шоколад е подходящ за всеки тип кожа, с, както казахме, за всяка възраст. Разбира се, стандартните противопоказания като отворени рани, то е ясно, че са за всички, не е само за шоколада. Но ние работим с изключително качествени продукти, както казахме, дори за най-малките дечица са подходящи шоколадовите маски, както за лице, така и шоколадовия масаж. Аз с вас не мога още да си обясня, защото наистина се свикнали да го консумираме, но скоро ли се прави това или от много отдавна? Ми вече доста години има шокотерапията като процедура и на българския пазар, а пък на европейския доста години. Във Франция има една статистика, че дойде всъщност процедурата с шоколада оттам. В най-известните им спа центрове има много често голям процент бял шоколад също, който е подходящ. Там отиваме в анти-ейдж за забавяне процеса стареене на кожата. При по-зряла кожа, ако детенцето направиме шоколадов процедура за лицето или само шоколадова маска, то майката може да се погрижиме за нея с бял шоколад, който съдържа и колаген, и еластин, т.е. и забавяме процеса. Да, тук има ли значение какъв е шоколада, който ще използвате? Ето, вие споменавате и белия шоколад, който очевидно, но има ли значение дали е млечен шоколад или, както казахме, черния, който се разтваря на водна баня? Черния, на основата на какаово масло, колкото е по-висока концентрацията на какаовото масло, толкова, разбира се, по-полезен. Даже последната статистика, че в какаовото масло се съдържа много повече калци, отколкото в киселото мляко. А не се не доказано, че помага така шоколада като, може би психологически като стрес, но пък и за тялото и за самата кожа? Да, заради хормона на щастието, ендорфина, антистрес масажите масово са на базата на какаово масло, шоколад. Кой е миризмата ли аромата, успяват? Да, да, аромата на шоколад. Не случайно имаше една реклама, в която миришеха шоколада. Не го ядяха, за да не се лепи. Много да, интересно. А има ли всъщност някакъв такъв двоен ефект, ако мога така изобщо да се изразя, ако консумираме шоколад и едновременно с това си правим шоколадова терапия? Аз винаги съм казвала, че нямаме акне, защото сме прекалили. Нали? Масово майките на тинейджери казват, имаш акне, защото, видиш ли, прекали с нощи с шоколада. Значи, всичко или е с сладките дозата. Неща. Всичко е в дозата. Всяко нещо, което... Няма как да надебелем, ако изядеме едно блокче шоколад. Нали? Надебеляваме, защото изяждаме повече от... Да не е системно по един шоколад. Да. Имали сме случай клиент, който лежи при нас, правим му антицелулитен масаж с шоколад и тя наистина изяждаше по един цялостен шоколад. Нали? Казвам как да има резултат, когато тя изяжда цял шоколад. Има ли бум, както споменахте, може би преди лятото и после затишие сега през зимата или напротив? То това е процедура, която наистина успокоява организма и стреса. Говорим си много често колко са напрегнати хората, колко е стресово ежедневието ни. Има ли през зимата да си правим такива все процедури? Все по-често се търси антистреса изобщо като конфигурация за антистрес пакети, антистрес масажи, така че все по... На статистиката показва много по-нарастващ брой. Имаме топъл шоколад, който е много-много приятен. Шоколадов... Той е под формата на восък, разтапя се и под топлината на терапевта на ръцете му, съответно с досек с кожата на клиента, дава изключителен релакс. И всъщност в зимното време се търси. В големи спа центрове и не само и козметични кабинети в зимните ни курорти е много търсен шоколадовото. Колко време продължава на такава терапия, така да кажа, с шоколад?
Шоколадовата терапия около час продължава, докато антистрес масажа има различни времетраяния. Всеки един колега може сам да определи. При нас, например, имаме 40-51 час. Клиента сам решава кое времетраяне, съответно ще си позволи. Винаги е малко. Нали? Колкото винаги ни е малко. Толкова е релаксиращо, че винаги имаме нужда от още 10 минути масаж. А като споменахте горещия шоколад, той как се прилага върху хората? Има ли някаква определена температура? Колко е горещ? Разбира се, търсим комфорта на клиента. Да. Не сме си позволявали да изгаряме клиентите до температурата на тялото. Изключително приятно и отпускаш. Това е нещо, което отпуска много мускулатурата. А кои са другите най-предпочитани терапии от хората? С какви желания идват при вас и какви са най-често нуждите им? Силният пол, статистиката, че води класацията масажа с магнези. Ние дамите под някаква форма все пак пиеме хранителни добавки и си набавяме магнезия. Докато силния пол не желаят много да пият хранителни добавки и всъщност масажа с магнезия е един от най-често търсените съответно и като ваучери за подаръци и е много полезен. Нали, не случайно самия масаж с магнезия се нарича пи магнезий през кожата. Много ви благодаря. Беше много интересно да разбера, че шоколада, освен да се яде, може и да се маже по тялото и да носи така полезен ефект. Беше много интересно. Аз благодаря. Много ви благодарим за разговор.